От името на ръководството на болница Свети Кирил ви приветствам с добре дошли на тази годишната мотивационна лекция. Обстоятелствата наложиха малка промяна. Доктор Калин Геннадиев, който трябваше да открие тази вечер, е възпрепятстван по спешност. Но на негово място сме поканили най-новия член на болницата, доктор Александър Василев. Добър вечер, колеги. Някой има нужда от теб. Какво ще направиш? Винаги трябва да имате отговор на този въпрос. Защото сте избрали да станете лекари. Аз съм хирург. От няколко години работя в спешно отделение. Мястото, в което умират най-много хора, но и мястото, в което спасяваме най-много човешки животи. Човекът, който ме въведе в света на медицината, ми каза нещо много просто. Тя ще ти поиска всичко. Хвани се с нея, само ако я обичаш повече, отколкото би могъл да обичаш жена. Вижте, някои от вас сигурно ще погледнат на медицината като на бизнес. Може би ще търсят количество, а не качество. Може би ще гонят парите или славата. Но не заради това ставаме лекари. И не това е, което ни прави добри лекари. Забравете за парите, тя ги няма в България. Забравете за уважението. Ако днес ви целуват ръка, утре мога да ви нарекат убиец. Забравете за спокойствието. То ще дойде със сетния дъх. Ако всичко това е проблем, откажете се. Още днес, още утре. Лекарят, колеги, трябва да е фанатик в любовта към професията. А позитивно за тези от вас, които все пак ще продължат да се занимават, е, че сигурно ще се пропиете. И със сигурност ще станете циници. Но помнете, всеки ден си струва. Заради свещената връзка между лекар и пациент, заради адреналина в операцията, заради чувството, че даваш повече, отколкото получаваш. Това е дефиницията на нашето щастие. Пожелавам ви успех и ви благодаря за вниманието. А ако имате някакви въпроси, сега е моментът да ги зададете. Да, заповядай. Вашите родители насърчаваха ли ви да станете лекар или бяха против? Баща ми винаги е бил най-силната мотивация да продължава напред. Той лекар ли? Не. Алкохолик.